как стърчат интерес по тия пера, подсъзнателно, може би. И винаги в кадрите, изненадващо се оказа, че присъстват. Ето това е една естонка, която присъстваше в съседство на нашия щанд. И половината ни кадри се оказаха с нея. Затова го кръстих еротик. А тук имаше и пози. Също става мацка, познавам, защото е моята мацка. И така общо взето беше много наситено с еротика, се оказа. 100% дизайн. Ще разберете защо. Ето, папарашки снимки. Всъщност, колежката естонка се умри и се самобоса. И ние направихме цяла серия снимки. Имаше и такива папарашки снимки. Общо взето, ние не сме виновни, просто такава беше средата, Лондон предполага, и се оказа, че всъщност Лондон целият е наситен с фалически символи. Сега ще разберете защо. Ето ви първият фалически символ, който отмарва времето на Лондон, дава му ритъма, а под него се кове историята на Британия. Следващия фалически символ е по-имперски и е победата на Наполеон, Трафалгар. Въобще всякакъв вид фалически символи изтърчеха на това и затова ще видим така нататък. Фалически символ, който си е символ на индустриалната революция, сега е превърнат в музей, тъй като за модерно изкуство. И откровено, фалически символ, всичко го знаете, Фостер. Мило му казват краставицата, но всъщност си е откровенна работа. Бизнес фалически символ. И още един на Фостер. Това е само горната част също на фалоса. И виждате, и дори е модерно наребрен. Всъщност това е на властта в фалическия символ, защото това е на кмета на Лондон, новото седалище. И модерен, структурен на Шигеро Бан, специално за изложението 100% дизайн Лондон, дигнат от Велпа Петра Би. И всички, може би, се прицелват в окото на Лондон, което е точно обратния вид символ. Така ги примамва нощно време с смяна на светлини. И като има толкова много секс и любов, това е най-добрият продукт, който може да се появи. И на нашия шанс се появи едва страхотно хлапе с своите английски родители, които го пуснаха, цяла сесия направихме с него. Ето го, как се запознава с българския дизайн. Малко символизъм има тук в тази снимка. Малко на Микеланджело. Тества българския дизайн за здравина. И накрая не иска да си тръгне. Просто много си хареса този стол.
и може би намира някакво убежище в българския дизайн, тъй като доста добре се забавляваше. И всъщност се оказа, че ние сме също едни големи деца. Това беше развалянето на щанда и след умората, ето такива неща, седнали на българския дизайн, но някъде го караме, но никой не знаме на къде. Или пък се опитваме да летим, но всъщност май се оказва, че се опитваме да се хванаме между изтока и запада, между традиция и модерност, между много други неща. Лондон, Милениум Бриджа. Всъщност трябва да очакваме да ни подпечатат ето тия бъдещи производители, да ни дадат разрешение да правим дизайн в България, защото може би там ще се произвежда. Благодаря.